Границата е мъдри думи за водата. Преди дори да опитате, това е само вкус. Ще блесна светлина толкова ярка, че може да ви остави слепи. Стремеж толкова велик. Че не може да бъде отречен, затова ми заложете ушите си и чуйте римата ми. Благословен си от най-доброто, благодаря за отделеното време. Аз съм на друго ниво, те трябва да наваксат. Готов за режим на чудовище, пари върху куфари. Упоритата работа ме запечата. Изкачих се от дъното до... Бих се с тях по средата. Издигнах се до... от белезите, малко по малко. Трудно ми беше да достигна последователите си, започнах ги с 5 цента. Преди да изплюя огъня, всичко започна с цвърчене. Казах си, че трябва да съм болен. Влязох в болница, присъединих се към турнир и спечелих. После последователите ми се удвоиха и утроиха. Битките, които ме чакаха, приеха и доминираха. Толкова много първи ме подцениха. Бях толкова подценен. Не можеш да приемеш победа, ако загубиш. Не се празнува. Как да не се празнува, бе? Приеми загубата и се отърси от нея. Това ще се превърне в мотивация. Не се моля за нищо, боря се за короната всеки ден. Без значение кой е пред мен, напоследък държа короната. Надявам се да не те видя скоро. Ще чакам да видя името ти без повече дължимо. Рап фейм е удоволствие. Добре дошли.